И продължаваме с трик номер 9. Заготовки, заготовки, заготовки. Най-сигурният начин да се храниш добре или да издържиш който и да било режим е, пак казвам, винаги да имаш нещо, което можеш да хапнеш вкъщи. По темата за заготовките, по темата практикум, имам много статии в сайта, имам включително видеа как да се храниш най-добре най-различни зеленчуци, как да си приготвиш готови салати, как да имаш подготвени закуски за една седмица напред. Какви ястия можеш да вземеш със себе си за обяд в офиса и могат да се съхраняват извън хладилник. Всичкото това нещо се нарича заготовки. Термина идва от професионалните кухни, където това е основно и задължително правило за всеки професионален готвач и неговия екип, да имат подготвени, измити и нарязани съставките на всяко едно ястие преди да започнат да го готвят. Но вкъщи няма нужда да се ограничаваш само до измити и нарязани съставки. Можеш да поддържаш вкъщи цели готови салати, закуски, обеди и някаква форма на полуготови аламинути за няколко дни напред. Затова го прави. Отделяй 1-2 часа уикенда и си прави заготовки за една седмица напред. Не го пропускай в никакъв случай. Това е един от най-лесните трикове, благодарение на който ще издържиш всеки един режим, колкото дълго време решиш за толкова. И така, не пропускай заготовките.